can't smile, my heart's too heavy. Cold sweats, fists clenched tight. Is that a shadow in the moonlight? Драма кино вечер. Четвъртък от 21 часа по Фокс. Смел, пленителен, дързък, непобедим. Аз съм перфектен. И вие го знаете. Незабравимият екшън герой на Холивуд е отново тук. Кино вечер с Мел Гибсън. Събота от 22 часа по Фокс. Искаме дисциплина. Очакваме идеи. Живо! Животът на моите бойни другари и успехът на мисията зависят от мен. Обучението ми никога не завършва. Врагът се адаптира, трябва да се приспособим. Подготвям се за война. Залегни и се бия за победа. Ще ги накажем, ще пратим послание. Няма да се проваля. Морски тюлени. Тази вечер от 18 часа и 5 минути по Фокс. Познавате ли Елена Федорова? Оръжен трафикант не служи на никого. Те взела е банка в долен Манхатън. Привлякох вниманието ви. Замисълът ти е по-голям. Надценявате я. А вие я подценявате. Какво става? Нямаш представа с кого се закачаш. Нито пък ти. Краят на играта. Тази вечер от 19 часа по Фокс. В тези планини живеем на огневата линия. Всеки ден. Всеки ден. Всеки ден. Но от една искра. Огънят не влезе в каньона Милър. Се раждат герои. Смелост. Кураж. Сила. Тичаме към опасността, от която другите бягат. Бързо, бързо! Заради екипа, заради града ни. И семейството ми. Обичам те. Огнена страна. Тази вечер от 20 часа по Фокс. Екшън кино вечер. Тази вечер от 21 часа по Фокс. Предаването не се препоръчва за лица под 12 години. Smith could still hurt us. Maybe I shouldn't let him live.